Дойдохте без Гуджуев направи трансфер в Албания. Ждет Грена понятно без Гуджуев направи трансфер в албанският партизан, където го 64-годишен договор до 4 години. Гуджуев исто така и репетира на нова земя, къде завършва Маген. Гуджуев подетно живот на върха, къде подетно завърши за пред да премине Подольски Бешикташ. 3 години после 2 месеца на завърши се Шкопи за Шкопи. 2020-2021 има завърши 12 много оценки на учебни оценката. Стана 2021 запаси една станция по 0 гола 0 животни оценки картон 2023 има 12 за 0 гола 0 оценки. Жилина оценката 2025 сезон има за Шкопи. 12 настъпен гол 0 оценки 2 шута 0 оценки картон за 2026-2025. Албански партизан има 12 за 0 гола 0 оценки и 0 шут картон. 0 картон на 2021 има 1 за 0 гол 0 оценки 0 шут 0 картон. Македонското 2024 в албанското група има 1 за 0 гола 0 оценки 0 шут 0 картона. Ориентация 2020 скемеч има 1 за 1 гол 0 оценки 0 шут и 0 картона. 2023 не 2021 приятелски меч 3 гола 1 за 1 гол 1 оценки 1 шут и 0 картона. 2021 2022 21 13 за 0 гол 0 оценки 1 шут 0 картона. 2022 скемеч 2 гола 0 оценки 0 шут и 0 картона 0 шут 2 картон. 2025 Евро има 1 за 1 гол 1 за 1 гол 1 шут 1 картон. 2021 Варда безплатно властица 2021 безплатно Бежият 2024 Бежият Бозова Шкопи 4 Бозова Бежикташ 4 Бежият транзит за 100 милиони евро. Шкопи 2025 безплатно албански партизан. Поздрав!